избери си нещо. От шкафа с хитрини какво ще си избереш? Ще вземе ли една вафличка? Да? Е такова. Такова искаш? Но? Добре, да избериш. Немоветска закуска, ако искаш. Е такова искаш? Но? Виж, не си го видяхваш. Мама! Сигурна ли си? Не. Добре. А твоите бисквитки искаш? Айде тогава слизаме. Гушка. Или избираш нещо, или слизаме. Такава бисквитка с дупка искаш ли? Не. Круасанче искаш ли? Не. Ти нищо не искаш, няма повече. Това дето го фащаш, не го знам какво. О, как ги намери тия? Ти се мянеш си и трябва да си ги задеш, той се тях и избира. Това искаш да папкаш? Ето го победителя. Дадо. Дадо. Айде, Дадо. Айде, кок! Ка.